Какво виждаш там? Още до купка. Друго купче има отдолу, така? До купка. Друго купче. Дядо какво да направи? Кола. Чисто кола. И кола ли има друга? Чисто кола. Искаш дядо да ги извади, така? Чисто кола. Чисто кола. Вау, и колата? Вау. Чисто кола. Да, дядо сега ще извади колата. Кола. И купчето. Кое купче е там, дядо? Там. Чисто кола. Зелено купче има. И кола има. Чисто купка. А това какво е? Да, купка. Това е червено купче. Да? Купка. Ей, купче! Ей, купче! Чисто купка. Дядо да го извади ли другото купче? Искаш ли дядо да го извади? И какво друго да извадим? Купчето. Кука. Да, и колата. Другата Другата кола, окей? Жълтата кола ли е там? кола. Жълтата кола, окей? Дядо ще извади. Айде, дядо ще извади сега. С какво? С точилката. Това е точилка. Утука. Точилката. Утука. Точилка, да. Утука. Охо, ето. Мамо! Кола. Мамо! Какво ли? Устука. Точилка, да. Устука. Дачи устука. Дани държи точилка, да. Дачи устука. Дани има точилка. Дачи устука. И на дядо точилката, да. Дитуска. Две точилки, да. Хе-хе, Дани, къде сложи двете точилки? Много кука. Много купчета, да. Червено, зелено и синьо. И синьо, да. Ето и червеното, да. Вече няма други неща там. Няма друго. Какво още има? Какво има още там? Я да види, дядо. Още едно купче ли има, дядо? Ето. Там има още една кола. Още кола. Ти си голям снайперист, бе, дядо. Да, голям си снайперист. Охо! Караш колата ли, да? Ехей! Къде отидоха тези коли, бе, дядо?
Аки да няма бе, Яна? Моля? Има ли Аки? Моля? Какво да? Зелената и червената кола. Двете коли. Айде и жълтата кола. Браво. Свърши ли за бал, Яна? Свърши. Да? Сега какво ли ще има? Сега ще видим какво ще. Ти танцуваш ли, Яна? Така ли танцуваме? Да? На музиката. И с ръчичките. Как танцуваме и с ръчичките? И с пръщчетата? Хайде пак да кажем чао на камерката. Кажи чао на камерката. Чао, камерка. Не. Окей. Цунка няма да даваш.